като по-малка бях изоставена от моята майка и бях останала само аз и баща ми. Здравейте, аз съм Александра Фегин и сега ще ви разкажа наистина една много лична история, свързана с моето детство, и се надявам наистина да видите някаква поука и да видите, че наистина всеки може да се справи. Като по-малка бях изоставена от моята майка и бях останала само аз и баща ми в много труден момент, защото сме в непозната държава, нямаме си близки хора и съответно аз трябваше да се доверя само на баща ми, а той като един истински супергерой се справи с огромните трудности и тежестта, която му беше хвърлена. Трябваше да отгледа малко момиченце, да я води на тренировки, на училище, да я забавлява, да я готви, да пере, да чисти, абсолютно всичко, което, нали, трябваше да помогне майка ми. Мога да бъда изключително благодарна на моя баща, сина възпита такова дете като мен. Смятам, че наистина съм истинска и гледам да го показвам това на всеки един човек. Наистина да бъде добър дори с хората, които му желаят зло, защото не трябва да живеем за хората, а за самите себе си. За съжаление, аз не успях да усетя домашния уют, което изпитват повечето деца с техните семейства, да седнат на една вечеря с техните родители, баба, дядо, чичо, леля, сестра, ако имат. Бях само аз и баща ми и това наистина беше много трудно, защото децата ми разказваха примерно как отиват на гости при техните роднини за Коледа, се съберат цялото семейство и ме питат аз как съм празнувала Коледа и просто казвам, аз не я празнувам, защото сме само аз и баща ми, някак си не ставам. Моята така цел и мечта е да създам наистина едно голямо сплотено семейство и наистина да се събираме така на масата, както по филмите, да им готва, да си разказваме за деня и наистина да усещаме домашния уют. Затова пък аз станах наистина много силно момиче, мога да се оправям сама в живота и нямам нужда някой да ме подбутва или да ми огажда. Така че наистина се надявам тези хора, които са изпитали същата емоция като мен, да бъдат изоставени. Не се предавайте, това само ще ви направи по-силни и вие ще помогнете на другите хора с вашия опит.